Здравейте! Днес се намираме в един тристаен апартамент в град Варна, който завършихме наскоро. Заповядайте с мен да ви го покажа. Един от основните акценти в кухнята е този златист метален шкаф, който се отваря и затваря с електрическо управление, като целта е да не оставят отпечатъци от пръсти, когато го отваряте вие. Друг мой любим детайл в кухнята е черната MDF ламперия с вградено LED линейно осветление, което преминава от стената през тавана и завършва на отсрещната стена. Това създава едно много интересно сияние, което е много приятно, когато не се налага да готвите.